Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме GTA 5 синглплеер обаче. И както ви обещах, ще разгледаме някои модове. Днес съм избрал Grab Anything мода, който буквално може с негова помощ да се хванете за абсолютно всичко. Ето така, например. Опа, какво стана сега, момент? Хвани се, плиз. What? Чакайте. Ето така. И в момента, да речем, се хванах за това нещо. Мога да се гърча колкото си искам. Активира се с Q. Само че, момент, аз трябва да си включа плеер. Нека бъдем такива. Супер джъмпа. Fast run-а. И да намерим някое подходящо място, например, за това нещо. Е така, да се хвана. Мога да го дърпате, нали, малко трудно става, обаче. Готино е. А, той иска да се биеме. Чакай, бе. Аз съм труп. Мен. Плиз. Don't fight me. Я. Я. Е така. Проблема е, че с другата ръка хваща. И не мога да го хвана сега. Хвани го. Ей. Не мога да се хвана за тос. Хванах се за пода. Предавам се, брат. Умрях. Гърча се. Помощ. Помощ. Ритъм. Помощ. А! То се удари кръка в там. Пич. Пич. Ей, сега загрубяха нещата. Ей, сега загрубяха нещата. Уоу, бич! Rest in peace. Уху! Я, искам да се хвана за стълба горе. Горе обаче, момент. Това ще бъде мал... What? Нещо се забави така. Аз го прескочих, what the fuck. Хвани се! I'm Spider-Man! Не мога да ме хванат, аз съм Spider-Man. Bitches, bitches, ритъм. Плувам, плувам! Аз съм... Уху! Чакайте. Oh my god! Вижте го как ритъм е! Не! А, хванах се. Пичове. Спокойно. Момент, какво имаме тука? Тапа, какво е? What the fuck? Пъстът, чакайте! What? Wow! Не знаех, че това е възможно! Скоро не съм играл синглплеер. Fuck my life. Дел мани полза, дъра дъра дъра, алабала, вземе си оръжията. Ами... Че няма да го позволяваме следващия път. За тази работа ще си вземе... Не, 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 това не трябва... Тъй. Да се опитаме да се хванем за този стълб. Уоу! Хванах се! Аз съм ебата Спайдермена. Вижте ме просто. Мисли се и така на стълба. Какво правиш? Ми релаксирам, бе, какво да правя? Ритам тука нещо. Така. Да се телепортнеме, да речеме World... Не. Къде беше за телепорта? Ето го телепорт. Къде да отидем? Дайте да намерим някое по-хубаво място, такова за... Ооо, ай, това е перфектното място, където мога да се хвана за нещо. Гледай са, чакайте. Хоп! ДВ, бъгнах. Чакайте. Трябва да се хванаме за нещо по-така особено. Това трябва обаче да тръгне да се движи. Задвижи се, бе. Не! Така. Бързо! Хванах се! Хванах се! Не, не се хванах. Фак. Не мога да се хвана, бе! ДФ. Айде, бе. Колело. Уоу! Не, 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 не! Паднах. Чакайте. Е, от тука. От тука трябва да го оцеля просто вече. Няма как да не го оцеля. Това трябва да съм бъде кривида да не го оцеля. Оцелях го! ТФ. Мен. Сериозно. Еми, това е малко бъгаво, но какво да се направи? Това е... Не. Уоу. Ще моля се хвана за... Е, таз не работи. Някой дете... Мале, чум самолет. Чум самолет. Моля се хвана за самолет. Летя горкия. Така.
Фак. Мисля, че е твърде високо. Я, не, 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 не са! Трябва само да ги оцеля! Само че трябва да скачам на другата страна. Момент преди това обаче да направя... тайма... Опа. А чайте, what the fuck? То сега изгрява слънцето. Не знаех. Ха! Не, за колко малко! Фак. Бързо! Трябва да го направя, защото аз съм супермен! Айде! Хай! Би не мога, бе! Това ще бъде много готино, ако успея. Пробайте и вие! Аз не знам дали ще успея, но... Yes! А! Бък! Ох! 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 Тялото ми! Ох! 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 Фак! Аз съм палачинка! Ау! I believe I can fall. Оооо. Jesus, това е откачено много. Чилят. Готови ли сте? Тъй. Let's do this. Уоу, каква е тази сянка, бе? Геца. Хай. Това упражнение за крака, ако не знаете. Така. Нагоре надолу, нагоре надолу. Уху! Плъзгаме се, опа! Стига ми толкова. Плъзгаме се, опа! Стига ми толкова. Пичи, справи се. Не бъди супол. Стегни се, бе! Стегни се! Стой! Селфи тайм! Йей! Бах ти откачи на тавата. Стой, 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 стой! Изправи се, изправи се, изправи се. Брат, изправи се. Не, не, не. Save me! Jesus, save me! Някой да помогне, не! Не! О! Слайд! О, боже, това ще се заболи. А! Yes! Така. Да се питаме да схванем за борче! Близо до борче да бях. Не, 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 не. Спри, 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 спри! Спри, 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 спри! Спри! О, фак, умрях. Не! Не, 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 о, салто, вау! Фристайлър! Yeah! Деца, спираме се, спри се. Тос моя нещо симулира от стила на спане. И борчетата са моята цел. Ха! Близо бях. Но отново провал. Еми и другите са твърде далече, я дайте да отидем на някое друго място да проме. То пък няма тук много места, ле. Така. Това къде е? Аха! Така. Искам. Тихо бе. Тихо, че затова имам само един опит. Искам да бъда част от Титаник. Не! Не от тази страна обаче! Фак. What? Какво се върти тука? Какво се върти? Нищо. What? Исках да застана тук отпред момент, ще опитам още няколко пъти. Бум. Искам отпред да се закача. Плиз. Опа, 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 опа! Грешка. Това беше много, много лошо. Така. Засилваме се. Засилваме се. О, няма да успея от тука. Не, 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 не! А, така. Тихо беше, ти казваш кой е шит. Не, скочи! Абе, не така, бе! Хора, това е бавно развиваш герой, честно ви казвам. И? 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 Не, отвътре! Отново! Няма да стане тази работа. Добре, да потърсиме... Оу, стрипкопа, не, там някакво да бараме. Тук няма нищо интересно. Тук отново няма нищо интересно. Милитари бейса, вау! Ами... По принцип, ако някой самолет излети, ще бъде готино да се хвана за него. What the fuck? Уху! Уоу! Don't touch me! Искам самолет! Самолет! Викнете специално за мен самолет! Еми аз ще трябва да се чупа тогава. В такъв случай, щом не ми викате самолети.
О, самолети, хеликоптери! Yes! Дайте по-надолу! По-надолу! Момент. Fast noises. Така. Искам по-надолу. Искам по-надолу. По-надолу. Още малко! Още малко, почти успях! Yes! Не, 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 не. Пичове, пичове, без да кацате. Не! What въжета? Вау! Моля, скатър по тях? Не. При тебе! Мен! Направи ми място, искам да скача. Нинджи! То схвърли ли се? Защо падаш, бе? Асхол. Бързо, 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 че тука. Колко време ще презареждаш, бе? Момент. Weapon. No reload. Е, включено е! What the fuck? Чакайте. Това няма да ми свърши работа. Миниган. Къде сте, бе? Хеликоптер. Хеликоптер. Стой там! Motherfucker! Искам да скача на проклетия хеликоптер. Нагоре. Нагоре. Не! Уау, това ще бъде велико. Заря! Не, не мога да стрелям пък. Не, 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 бич, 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 бич! Е, не беше чак толкова велико. Но... Хеликоптер! Е, няма да мога да скача като гледам. Войник, бекъп, на... Не мога! Твърде висок! Слезте малко надолу. Слезте малко надолу, защото аз ще ви сваля след малко. Надолу! Ах, вие не разбрани хеликоптери, чупа се тукам. Няма да стане от тя къде да ги хвана на тясно. Бързо, плеер. Теле... What the fuck, what the fuck, това се прецака. Момент, тръгнам. Някъде в пустинята. Сех се кое там място. Викнете ми хеликоптер! А, ето го. Момент. Слагам World. Random Trains Moon Gravity Om. Еми сега, ако не успея, ти фака ми. Е, what the fuck, бе? Не става. Трябва да скача някъде на високо, да речем ето на този хангар. Ще успеем ли от него? Надяваме се да успеем, защото нямаме друг опит иначе. Това е единственият ни шанс. Този още ти мъкне въжетата. What the fuck? А Moon Gravity-то за... Оу... Oh, Jesus. Чайте да го изключа, че това им пречи. Оф. Уху! Хеликоптер тук, хеликоптер там. Ева тук бе салам. Падам, падам, падам. Губя височина. Оф, ако дарих се. О, да! Пуска, пуска въжета! Е, сега това ми е възможност. Златна възможност! Не! Еми, хора, няма да стане. Това ще бъде този клип, надявам се мога да ви е харесал, ако така мога да ви харесате, оставете ми коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си ме следващ клип, чао!